Самото класиране за финалите на държавно първенство в отборните спортове е вече успех. Така смята и ръководството на волейболния клуб Шумен 05. Неговите девойки старша възраст първи спечелиха правото да играят с най-добрите в България още през месец февруари. Какво стана в мачовете на истината? Първенството беше много силно, да кажа така, че можеше да сложи женското първенство в малкия си джоб, тъй като мачовете бяха много силни, отборите бяха много изравнени. Нивото беше две класи от миналата година отгоре. Бяхте в желязна група, както сме свикнали клиширано да я наричаме. Колегите наричахме групата на смъртта. Това беше Марица Пловдив, ЦСКА, София, Казанлък Волей от град Казанлък и Шумен. Това са първия, втория и четвърти от миналата година. Ние направихме много силни мачове. Истината беше, че разликата между нас и другите отбори е, че те имат много мачове в този си вид, тази старша възраст, докато при нас определени състезателки имат повече мачове, които са от младша, участват на младша, старша и жени, които са от старша, участват на старша и на жени. Също така, основно ръстово превъзходство. Искам да ви кажа, че аз сред останалите отбори се чувствах ниска. Доброто в този отбор беше, че няколко момичета играеха и за жените в елитната група. Рафаела Христова, Симона Иванова, Борислава Тошева, Елена Борисова, Габриела Ангелова, Стела Горанова, Арзу Джемалова понатрупаха опит при големите. Лошото беше, че първенството на жените свърши рано-рано и беше прекъснат естественият ритъм на тренировки и мачове. Те бяха част от нашия отбор. Те много помогнаха на отбора да стигне до финал и да се представи добре на финала. Сега остават надеждите на Есен Шумен пак да има женски отбор в А-група, за да има и къде да търсят развитие тези, които идват отдолу. От прословутата основа на пирамидата.